Street fishing, baby. Street fishing. Всичко в името на пастърват. Там, стой. Аре, моето момче. Ти стрит фишер ли си? Я вече. Underground fishing, baby. Подземията на София плаща на пастърва. Ако това видео ви е харесало и искате да ловим риби на още такива щури места, абонирайте се за канала и ударете по един лайк. С Евелин сме тръгнали по легендите за градски пастърви. Намираме се в центъра на София. Сега ще проверим едни тайни тунели, дали наистина държат риба или са само митове и легенди на градски пияници и бездомници, които живеят в тях. Ако успеем да хванем пастърва в тия канали, ще е доста интересно. Надявам се, че ще успеем да ви покажем. Имаме и фенер, защото преходът е доста дълъг. Някъде по ДНДК би трябвало да минават. Имаме и нож. Ако не ни закопчават или не то, или нека да ни прибере. И здравейте, забелязвам в София. Ето сега минаваме тук покрай моста на влюбените. Не си помислите, че се шегуваме нещо. Въдиците са с нас. Ето имаме и въдица. И слизаме в тунелите. Бичес. Малко underground fishing. Его я, Делин, не знам как се подлъга. Не му си идва много, много, ама. Слуховете са за килограмови пастърви. Аз съм жертва. Това жертва на скрита камера. На слуховете, които ми чуват. От пияници. От пияници и бездомници. Такова ми е обкръжението. Какво да правим? Ай, много цар плъг да срещаме долу. Да, и някой плъг, ако видим. Е, тука на Владката ми е дала е това устройство, с него ще се светим долу. Видим какво се случва. Да видим само как ще пресечем се. Да, това са дрехите на някой от тия, дет ми е казал. Сега слизаме надолу. Рамбо, първа кръв. Сега само война виждам. Пак мишет. Тя ръката мая бързо. Верно. Сега. Аз приготвя спрея за пут. Извади го! А вам не знам. Не знам. Както сечи, очите не виждам. А? Гледам и аз това гледам. Виж, че има такова. Виж, че има графит.
Само не знам къде са рибите. То нема на къде. Е, добре, те освен е тук в Парас. Fucking shit. Сега сме до НДК. Мада пака! Не, не, няма къде да е тук. Тук не мога да има. Но още малко. Scary bitches. Тук гаранция живеят някакви хора. Аз съм наркоман, тук ще ги живея. Гърнавоз. Тук има вероятност някакви неща да паднат. Е, виж, че има тук още. Тук се и вали хора, някакви сатанисти. Я вземи тази бъдица, май не имаме това. Само да си включа това, да си включи телефон. Там, я тихо. Там някъде има... Като вир ли? Пичове, доста. Чуе доста. Чая да не падна. Я по-добре ти ни свети с тази светкавица в лицето, за да мога да видя. Е, внимавай, да? Е, не. Доста се забихме навътре в някакви тунели. В търсене на пастърва. Вече сме километър навътре. Би трябва да се падаме или под моста на влюбените, или директно някъде под НДК. Има някакви признаци на живот. Има някакви признаци на живот и графити. И на някакви други сектанти. Стана доста хладно. Ето я и реката. Ах, фак! Гаден! Ето я и реката минава тука. Търсим някакви пастърви. Доста underground местенце. Видим, сега чуваме някакъв пат. Там евентуално може да има нещо. Обаче влезнахме доста навътре и стана студено и още по-страшничко. Е, там има някаква топка. С палец нагоре, силно високата вода е донесла. Все още не откриваме вир. Нито плъхове, нито плъхове. Его Аделин, няма го заслепявам с фенера. А така, върни ти напред. Fucking shit, ето го пада. Кази се в лайна. Копеле, та копеле! Тука няма никой. Да. Би трябвало някъде тука да са... Някъде тука да са пастървите. Доста е хладно, целогодиш. Има и платна прекат, ще останем и останем и горе. Да не падна прекат! Деца, не правете това! Плюс 18 годишни, никога не идвайте тук! Това не е мир, продължава на там. Да, ама то там не знам, има ли нещо изобщо.
има още поне толкова пъти. Ако не и повече. Да, да, но то ти какво ние трябва? Представи, че военните долу по ТНДК всичко е такива тунели. Верно ли? Да. Къде по ТНДК? По ТНДК са такива. Аз съм слизал до минус 3-4 етажа надолу. По ТНДК? Да, има още два, които са заключени. Дай ръка!